Здравейте, деца! Аз съм Мария Ковачева и днес ще бъда вашият преподавател. Заедно ще научим една много хубава песен. Тя се казва «Лятната ваканция» по музика на Димитър Костанцалиев и текст от ученици от първи клас. Нека първо я чуем! Плюшено мече. Мой приятел е за мен, играя с него всеки ден. Е, ваканция в Ради си само за играта, беше дълголеле 12 месеца поне. Е, ваканция в Ради си кратка за меня, но с мечето ни е вама сме компания голяма. Ходи с него често на пазар, започваме. Аз ще чета, а вие повтаряйте след мен. Лятната ваканция дойде. Купиха ми плюшено мече. Нов приятел е за мен. Играя с него всеки ден. Хей, ваканцио добра! Ти си само за игра. Да беше дълга, олеле. 12 месеца поне. Хей, ваканцио добра! Ти си кратка за беда. Но с мечето ние двама сме компания голяма. Ходя с него често на пазар. Спираме на всеки светофар. Когато светне там зелено, то ми казва: разрешено. Давам на мечето слънчоглед. То пък писка, иска само мед. Когато тръгна на балет, то плаче и застава ми отпред. На кино ходя с него вече знам. Превежда смело всичко, всичко сам. Мой съветник е голям. Макар че
пада малко мърморан. А сега нека кажем заедно целият текст. Лятната ваканция дойде. Купиха ми плюшено мече. Нов приятел е за мен. Играя с него всеки ден. Хей, ваканцио добра, ти си само за игра. Да беше дълга, олеле, 12 месеца поне. Хей, ваканцио добра, ти си кратка за беда. Но с мечето ние двама сме компания голяма. Ходя с него често на пазар. Спираме на всеки светофар. Когато светне там зелено, то ми казва разрешено. Давам на мечето слънчоглед. То пък писка, иска само мед. Когато тръгна на балет, то плаче и застава ми отпред. На кино ходя с него, вече знам. Превежда смело всичко, всичко сам. Мой съветник е голям, макар че пада малко мърморан. Браво, справихте се отлично. Хайде сега да я изпеем заедно. Плюшено мече. Нов приятел е за мен, играя с него всеки ден. Е, ваканция добра, ти си само за играта. Беше дълго, леле, 12 месеца поне. Е, ваканция добра, ти си кратка за беда. Но с мечето ни е вама, сме компания голяма. Ходи с него често на пазар. Спираме на всеки светофар. Бяхте чудесни! Браво! А сега, нека си изпеем някоя друга ваша любима песен. Довиждане и весела ваканция!